Започна поредната предизборна кампания, този път за избори 2 в 1. На 9 юни избираме отново депутати в националния ни парламент. Ще гласуваме и за наши представители в Брюксел. В следващите 4 седмици в Говори сега ще ви покажем партиите и коалициите, които ще се борят за място в Народното събрание и тези, които искат да са сред 17-те български представители в Европарламента. В предаването всички участия, които ще видите, са само платени и се ръководят от споразумението, сключено между БНТ, партиите и коалициите. Ще ви ги представим в редът, по който те са определени в жребия за телевизионни участия на Централната избирателна комисия. Всички представители ще имат по 15 минути. И така започваме представянето на кандидатите за депутати в Европейския парламент. Първи при нас в студиото е водачът на листата на Възраждане за Европарламента Станислав Стоянов. Добре дошли, господин Стоянов. Здравейте. В началото да кажем само, че вие сте сред основателите на Възраждане. Нали така? Точно така, да. И от самото начало на създаването на Възраждане всички вие настоявате за предоговаряне на членството на България в Европейския съюз. Това искане стана все по-ясно изказано в последните месеци и години. Не бих казал, че от самото начало, но става все по-смислено. Това, което ни кара да мислим и да работим в тази насока, е, че България продължава да бъде най-бедният член на Европейския съюз, въпреки че сме членове от 2007 година и продължаваме да имаме най-сериозната демографска криза в Европа. Намаляваме с около 100 000 на година, както знаем, печално известна истина. Виновна ли ни е Европа за това обаче? Европа дали е виновна или не, въпросът е дълъг, но ние мислим и вярваме, че Европа може да покаже малко по-специално отношение към България, предвид трудностите, които България среща. Все пак България е пълноправен член на Европейския съюз и Европейският съюз би следвал да е загрижен за своите държави членки. Това е нашето виждане. Как го виждате обаче? По какъв начин Европа според вас трябва да обърне по-голямо внимание на България? Някои ваши колеги от други партии, които също искат да отидат в Европейски парламент, казват, еврофондовете са проблем. Те ни пречат за развитието. Трети пък казват, не, напротив, трябва да има повече пари от еврофондовете. Вие по какъв начин виждате промененото отношение на Европейския съюз към нас? Ние искаме да бъдат предоговорени някои условия по членството на България в някои сектори, енергетика, екология, земеделие. Има неща, които могат да бъдат подобрени, които да направят членството на България по-изгодно. Друг е въпросът, че самите еврофондове, всички знаем, имат много недостатъци по отношение на тяхното консумиране и на практика те бяха един от мостовете, които изгубиха доверието на българина към Европейския съюз. Лошото усвояване на европейските фондове. Не искате да ни ги спрат, нали? Не искаме да ги спрат, искаме да се усвояват правилно. Добре, какво... Без да има злоупотреби. Това зависи от политиците, нали знаете? Това зависи от политиците, това не зависи от хората, нито от Брюксел. Процесът е двустранен. Този, който усвоява парите, но и този, който ги дава. Кажете къде ще се наредите, тъй като ви определят от евроскептична до антиевропейска партия. Вие от Възраждане къде се слагате в тази редица? И двете определения не са верни. Възраждане е европейска българска партия. Нито евроатлантическа, нито евроазиатска. Още по-малко антиевропейска. Ние сме силно загрижени за бъдещето на европейският континент като цяло, не само на Европейският съюз, но Европейският съюз води Европа към един много трънлив и много неприятен път. Бих казал лош. Европа е зарината от кризи. Европейският съюз не може да се справи с тях. Нещо повече, той в последните години се превърна дори в генератор на кризи. Вие сама споменахте в началото в анонса, че на европейският континент се води война. Към настоящият момент Европейският съюз по никакъв начин не успява да намери решение на този конфликт. Единствената му роля се свежда до това да дава муниции и оръжие на едната страна и да налага санкции на другата. Къде е дипломацията? Къде са преговорите? Необходими са преговори за мир, дипломатическо решение, защото развитието на този военен конфликт, това е срам за Европа. Кажете ми къде смятате, че е добре да се позиционирате, когато стигнете до Европейския парламент? Към консерваторите или към крайната десница гледате с така по-голямо желание? Ще допълня предния отговор. Ние сме загрижени за Европа, търсим решения. Най-добре ги виждаме или създавайки своя група, или присъединявайки се към някое от семействата, които споменахте, може би дясното, ако трябва да спрем някой от тях. Но истината е следната. Под дясното имате предвид крайната десница по-скоро, отколкото консерватор. Няма нищо крайно в моите очи. Определено е така. Така е определено, да. За нищо крайно не виждам. Защо не искате консерваторите обаче? ВМРО са там, това ли ви притеснява всъщност? Не, ВМРО няма да бъдат там, така че въобще това за нас не е фактор.
търсим решения за Европа и ще се позиционираме там, откъдето можем да предложим и да намерим най-добрите решения. Това е което нас ни води. Там, където намерим най-добри партньори, там ще се позиционираме, защото искаме да намерим решения, да търсим доброто за България и за европейския континент, а Европа има много предизвикателства, които са нерешени. Сериозни проблеми, които застрашават Европа и европейската цивилизация, такава каквато я познаваме до ден днешен. Знаете обаче, че крайната десница, към която казвате, че гледате с по-голям интерес, са партии, които не участват в вземането на европейски решения. Напротив, те блокират всичко предложено от Европейската комисия. От тази гледна точка очаквате ли да се включите в създаването на законодателство в Брюксел или не по-скоро ще стоите и ще критикувате всичко плътно, както правят тези, към които се насочвате? Ще се включим много активно. Ние очакваме дори да сме мнозинство. В Европа има едно осъзнаване на европейския гражданин. Той все повече си дава сметка, че елитите, които управляват Европейския съюз, са много далече от него. Тази разлика между елити и граждани трябва да бъде премахната и отново Европейския съюз да бъде управляван от своите граждани, а не от лобисти и от бюрократи. В този ред на мисли, аз съм сигурен, че ще намерим добрите решения. След изборите ще има много промени по отношение на тези семейства. Тоест сега има 2 семейства, които вие визирате, но те не са сигурни дали ще съществуват в този си вид след 9 юни. За това ли говорите за създаване на така самостоятелна група, нещо, което господин Волгин спомена вчера в Панорама? Какво точно имате предвид, тъй като не стана ясно? Не са голословни. Да, ние сме в контакт с даже много вярвам, европейски че точно партии. така и не го казвате случайно. За това доразвите ние сме факт с много европейски партии, включително и от тези семейства. Нека да минат изборите, да видим кой ще влезе, как ще се позиционират някои партии. Определено има потенциал за създаване на ново семейство. Но дали ще се реализира, това ще стане ясно след 9 юни. С кого водите разговори към момента? Важно е да знаем кои са държавите, с които, например, сте влезли в някакви разговори. С кои държави смятате, че можем да имаме така общи интереси и вие да насочите вашите усилия в обединяване с тях? Прекрасни отношения сме, примерно, с Алтернатива за Германия, партията наша родина от Унгария, партия от Холандия, от Швеция. Те сега не са ли в крайната десница? Не. Някой да. Алтернатива за Германия, това, което вие наричате крайна десница, групата Идентичност и демокрация, тя е член. Какво ще стане след 9 юни, никой не знае. В контакт сме също и с френски партии, включително и партията на Марин Люпен, която, между другото, е на първо място в момента във Франция и е на път да спечели следващите парламентарни президентски избори, ако се запази тази тенденция. Не са ли деструктивни тези партии в същността си обаче и няма ли да застрашат целостта на Европейския съюз? Няма ли едно подобно отделяне, за което вие говорите, че е възможно да се случи, всъщност да раздели Европа на няколко скорости, нещо за което клише е давно се говори от години? Няма ли да изпаднем в изолация и очаквате ли подобно стечение на обстоятелствата, предвид факта, че всички говорят за това, че Европейският парламент ще изглежда по различен начин след тези избори? В момента Европейският съюз е деструктивен по отношение на Европа. Той не може да овладее нито един от сериозните проблеми на европейския континент. Миграцията, тя е неовладяна, залива европейския континент вече десетилетия, застрашава европейската цивилизация, както казах. Конфликта в Украйна, къде е решението на Европейския съюз? Какво решение за мир предлага Европейския съюз? Аз чувам единствено още повече оръжие и още повече хора да загиват на фронта. Това ли е великото решение на Европейския съюз? Не мисля. Самия Европейски съюз трябва да бъде реформиран. Европейския съюз подпомага по-слабия от тази гледна точка. Европейския съюз на практика подпомага войната. Ние сме за мир, за мирно решение. Помага на нападната държава. Знаете тезите. Какви са да не влизам аз от другата страна, за да я... Да. Но какво решение вие чисто дипломатическо предлагате, което да удовлетвори една държава, която е абсолютно нападната? Като за начало едни разговори между двете страни трябва да се случат. Ние още в началото на конфликта предложихме България да е домакин за едни такива дипломатически разговори. Двете страни да седнат заедно на една маса, за да се разберат или поне да опитат да се разберат. Аз не виждам такава инициатива до ден днешен от европейските държави. Това е жалко и тъжно. Напротив, не видяхме, че Турция имаше интерес да бъде домакин на подобни разговори. Такива имаше там. Вие защо мислите, че двете страни биха се съгласили и можете ли да го постигнете? Нещата се променят. Това беше преди доста време. Нещата се променят на фронта включително. Инициирате ли подобни разговори да се случат у нас? Определено ще работим за това, да. Определено ще работим за дипломатическо решение. През последните мандати на Европейския парламент бяха наистина създадени големи санитарни кордони, които изцяло изолираха националистическите партии
Кажете как ще преодолеете този кордон, ако статуквото такова каквото е, именно основните политически семейства, които и в момента управляват в Европейския парламент, се запазят. По какъв начин смятате, че ще може да бъде чут вашия глас? Ами много просто. Аз очаквам ние да бъдем мнозинство. Към момента има две семейства, които ви визирате. Ако успеем да създадем трето, а дори и да не го създадем, да се присъединим към някой от тях, вятъра на промяната духа в Европа. И аз очаквам да няма никакви санитарни кордони, а ние дори да представляваме мнозинството. Така че това за мен не е никакъв проблем. Как ще работите с другите ви колеги в Европейския парламент, които са от другите политически партии? Български колеги, Да, имате предвид? точно така. Например, с кандидатите и депутатите на ДПС. Бихме търсили разбирателство в полза на България с всеки един от тях. Без значение каква е неговата партийна принадлежност. В крайна сметка, българският национален интерес трябва да е водещ и ние трябва да го защитаваме. Ние сме отворени за диалог, когато интерес на България го изисква винаги. Тоест няма да търсите конфликта в Европейския парламент? Конфликта по никакъв начин, особено между българските европредставители, не би донесъл някаква полза на България. Аз така мисля и не виждам защо трябва да го търсим. Добре, до момента те поне навън евродепутатите сме видели, че работят като един в повечето случаи. Вие се явявате същото, не търсите някакво противопоставяне. Важно е да отбележим поне. Пак казвам, ще работим за българският интерес. Ако имаме различни виждания, разбира се, това е допустимо, тогава може да има разлика. Разбира се, това е нормално. Каква е позицията ви за така исканата промяна от години наред в Европейския съвет, решенията да се взимат с квалифицирано мнозинство и да няма право на вето, така да се каже? Т.е. да не се взимат с единодушие, а мнозинството от държавите да могат да налагат мнението си над по-малките, тези с по-малко население? Твърдо сме против. Това е поредната стъпка към федерализация на Европейския съюз и превръщането му в формирование от тип Съединени европейски щати. Този дебат никога не се е случвал. Искаме ли да живеем в обща федерация или не. Нашето виждане е, че Европейският съюз трябва да съхрани националните държави, тяхната независимост, техния суверенитет и ние ще работим в тази насока. Ние сме против проект от тип федерация. И всяка стъпка съответно ще и се противопоставяме. Има ли теми, по които според вас, например, е възможно да преосмислим това решение и да се съгласим на квалифицирано мнозинство? За момента да кажем кои са сферите, в които няма право на квалифицирано мнозинство. Това са финансовата политика, външната политика и политиката по разширяване. Ще иска ли да се запази? Ще се противопоставим на всяко премахване на правото на вето. Всяко едно? Да. Тоест няма да има област, в която да направите... Това ще позволи малките държави да бъдат заобикаляни и гласа на България да не бъде чут. Ние сме против това. Кое е първото нещо, което вие си представяте, че като влезете в Европейски парламент ще можете да направите, господин Стоянов? Първото нещо, което обмисляме да направим, и вече сме го дори анонсирали, това е внасяне на петиция към Европейския парламент, защото искаме да разберем какво е мнението на Европейския парламент и на Европейската комисия относно потъпкването на един законен референдум в България. Може би най-демократичният инструмент, който ние имаме. Знаете, Възраждане събра 604 хиляди подписа, бяха внесени, 471 хиляди бяха признати официално от българските власти. Въпреки това референдум не се случи по така леко доста мъгляви обяснения от страна на Конституционният съд. Референдума за еврото, т.е. какво ще искате от Европейския парламент, какво да ви каже? Искаме да видим, да разберем какво е мнението на Европейският съюз, на Европейският парламент по-точно, дали демокрацията в България е спазена, дали са потъпкани правата на българските граждани и правото им на референдум. А защо трябва да питаме за това? Нали сме член на Европейския съюз? А защо трябва да ги питаме те? А защо да не ги питаме? Имаме право. И те ако кажат членове сме на Европейския парламент, имаме своите представители, нека се възползваме. Добре, това е първото. Кажете тогава второто. И по отношение на законодателството, вие, например, към кои комисии проявявате интерес? Най-важното, което трябва да бъде свършено в следващия Европейски парламент е да се намери мирно решение на конфликта в Украйна. Това е приоритетната задача и трябва да бъде приоритетната задача не само на представителите на Възраждане, на България, а на всички европейски избранници. Това е най-важното, което трябва да се случи. Добре, кажете ми по отношение на комисиите обаче, кои са тези, към които проявявате интерес и къде смятате, че присъствието на Възраждане трябва да е най-силно? Нека първо да влезем, да си свършим работата тук в България. След това ще видим в кои комисии. Разбира се, това ще го преценим според това, кои представители на Възраждане са влезли според компетенциите, които имат. Имаме интерес към определени комисии, но към момента предпочитам... Да не ги споменавате. Да. Добре, ще имаме време в кампанията, така че със сигурност ще можете да ги разясните. Ще се позиционираме равномерно в различни комисии, за да можем да представляваме добре интерес на България.
И накрая, няма как да не ви попитам, това е естествено популистски въпрос, но бихте ли се отказали от някои от привилегиите, които получават евродепутатите, тъй като в България всички казват, ето искат да станат евродепутати, за да се ползват с конкретни привилегии. Много ваши колеги, например, го правят. Доколко искрено, доколко не е друг въпрос. Аз не знам какви привилегии получават европейските депутати и не това е водещото при мен. Може би правилният въпрос би бил кой как си върши работата, защото всеки в крайна сметка получава някакво възнаграждение за своята работа. Въпросът е какво вършиш на среща. Защото някои от настоящите европейски представители на България не могат да отчитат никаква работа свършена за миналите 5 години. Няма такива. Няма такива. Аз мисля, че има, но не искам да споменам. Сигурно сте ги чели. Така. Чел съм, да. Проверявал съм. Смятате, че има такива, които нищо не работят? Почти нищо за 5 години, да. Добре. Можете да кажете номера на бюлетината си. Номер 12. Подкрепете Възраждане за възраждане на Европа. Благодаря ви много, Станислав Стоянов, водач на листата на Възраждане за Европарламента. Купуването и продаването на гласове е престъпление.